Готови ли сте, деца? Готови сме, капитане! Не ви чувам! Готови сме, капитане! Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, Здравейте, аз съм Пират. Гледайте нови епизоди на Спонж Боб на Срани гащи. Джими, Електрон и Том и Джери, морски приключения с Зак и Коди. Да, гледайте ги по Cartoon Network 3D. Ай, до свидания. Обичам да се кълча. Той обича да се кълчи. Тя обича да се кълчи. Ние обичаме да се кълчим. Здравейте отново. Аз съм Пират. Гледайте Том и Джери, морски приключения с Зак и Коди. Гледайте как Том и Джери се гонят, докато Зак и Коди правят нещо друго там, не знам. Гледайте филма днес от 23:67 по Cartoon Network IMAX 4DX Real 3D HD 16:9 Stereo Live. Ай, auf Wiedersehen. Здравейте, админи на Vbox, Postmas и други, които ме мразят. Аз скоро ще снимна IP адреса на компютъра и отново ще вляза във вашия сайт vbox.com, защото така искам. Колкото и да ме блокирате, ще влизам колкото си искам в сайта. Довиждане, приятели!